Здравейте, скъпи приятели! Добре дошли в каналът на Блеслав, добре дошли в нашия канал. Тук що ми хрумна да направя една така reading тема, която е какво ще ви донесе новолунието в Лъв. Просто получих моментно вдъхновение, понеже някъде ми попадна пред очите, че новолуние в Лъв отговаря за любов, партньорства, любовни срещи, радост, щастие, светлина. И реших, че това е точно като за нас. Знаете, че нямам афинитет към астрологията, но пък ми хрумна да провериме така енергията, свързана и с това астрологично небесно събитие. И сега ще направя три избора, вие ще си изберете и ще видим какво ви носи новолунието в Лъв и примерно до 10 дни след него какво да очаквате. Така, нека да приготвя три избора. По принцип, вие искате да има някакви фигурки или нещо от този порядък. Така, сега ще сложа три карти, за да ви е по-лесно. Самата картинка просто може да си изберете по нея. Така. Без да гледаме самото значение на картата. Така, първата ни карта е растеж, втората ни карта е мистицизъм и третата ни карта е себестойност. Това са трите избора. Няма да отчитаме самите думички, по-скоро която картинка ви резонира. Ако искате и по думичката, може растеж, мистицизъм и себестойност. Едно, две, три. Надявам се, че вече сте избрали и сега ще подредим под всяка една от картите какво ви носи новолунието в Лъв от днес до 10 дни. Какво иска да ви каже енергията, каква изненада е подготвила за вас. Разбира се, по тема любов, защото доколкото разбрах, новолунието в Лъв отговаря за любов, срещи, романтика, щастие. Така, започваме. Напомням отново, избор номер 1, за те от вас, които още се чудят, избор номер 2 и избор номер 3. Започваме с избор номер 1. Какво ви носи новолунието в Лъв? Така, мимо и новолунието в Лъв, така ще ви донесе усещане за някакво напрежение, което ви искате да изчистите. Тоест, това, което виждаме е, че има някакъв гняв във вас, който може би дълго време сте задържали в себе си. Гняв свързан с човек, който примерно не се е отнесъл така по подходящ начин с вас, или човек, който така в любовния живот ви кара да се чувствате недостатъчно обгрижени или пък отхвърлени едва ли не, този гняв някак си ще може да се освободите ви от него и да акцентирате повече върху истинската любов, върху истинските чувства, върху
желанието на сърцето, а не желанието на егото или така на ниските страсти и вибрации. Това, което виждаме, че така в новолуния, в Лъв, вие ще успеете да се свържете с себе си и с любовта в себе си и да изразите всичко, което така да кажем, ви разгневява по един много по-мек начин. Тоест, бих казал, при вас тук дори някакъв вид като съвет има. Ако вие сте гневни на вашия партньор или на някаква ситуация в любовта и искате просто така да изкажете тоя гняв по най-виден начин, новолунието в Лъв ви прави по-меки, по-деликатни. Успява по някаква форма да умекочи този гняв, да умекочи тази... как да кажа, неудовлетвореност и вие да видите нещата с един различен поглед. Тоест, независимо дали се чувствате или не се чувствате така, опитайте се да акцентирате върху хубавите емоции, сърдечните емоции, върху това да комуникирате с партньора чрез сърцето си, а не чрез гнева си и чрез егото си. Това нещо ще ви донесе растежа във връзката и ще ви донесе така да си отворите сърцето по правилния начин. С една дума, не дейте да се карате, говорете, комуникирайте, отворете се към това да бъдете слаби, за да може да постигате успех и растеж, а не да бъдете гневни, да атакувате и да тъпчете на едно място във връзката, като изкарвате най-лошото от себе си в нея. Ще подчертая с още една карта. Имаме това да сте по-търпеливи със сигурност, да изчаквате, да не реагирате прибързано и имаме това, че нова енергия ще влезе в живота ви, в любовния ви живот. Смятам, че ще усетите любовта на партньора си по начин, по който не сте я усещали досега и ще се почувствате наистина много по-спокойни. Важно при вас ще бъде да акцентирате на търпението, баланса и на това да не бъдете първични, за да не саботирате отношенията си. Това е за избор номер едно. Това ще ви донесе новолунието в Лъв, емоционален растеж, разбиране, отвореност, пълнота, но чрез слабост. Тоест, чрез това да бъдете слаби и уязвими, да изграждате една емоционална интелигентност, а не да бъдете агресивни и доминантни и каращи се, с цел уж да постигнете успех, а то всъщност ще бъде деградивно за отношенията ви. Така че бъдете търпеливи и отворени към диалог. Това е за избор номер едно. За избор номер две, какво ви носи новолунието в Лъв? Вау, мили мой, при вас новолунието в Лъв ще ви донесе много хармония, ще ви донесе много баланс. Вие сте точно в енергията на силата, вие сте точно в енергията на Лъва, на куража, на смелостта. Това, което виждам, че новолунието на вас ще ви доведе човек в живота, някой, който или идва отдалеч в смисъл на физическо разстояние и пътуване, или някой, който отдавна не сте виждали. Определено тук имаме голям елемент на пътуване, някой, който идва отдалеч или някой, при който вие отивате от голямо разстояние и определено ще имате някаква среща. Новолунието в Лъв ще ви донесе среща с човек, който ще ви донесе, която пък среща и който човек ще ви донесе яснота, хармония, баланс, усещане за успех, усещане за да, аз съм тук и сега на моят правилен път в живота. Ако сте имали някакви конфликти, те ще бъдат разрешени във ваша полза и ще бъде един наистина много хармоничен период във вашия живот. Я да го подчертая с една карта. Най-навсорц имаме, ще приключат вашите безсънни нощи, каквито и проблеми да сте имали, каквито и неясноти да има в живота ви, яснотата идва към вас, баланса и хармонията идват към вас, отговорите идват към вас, какъвто и конфликт да е имало вътрешен, външен, с човек, с ситуация, това нещо ще приключи в новолунието в Лъв. Я да видим с още една карта.
Определено, мили мои, към вас идва някой човек, който ще се появи с някакво решение. Ако вие сте имали тързания, свързано с някакво решение, то този човек идва към вас с някакви разговори, които ще проведете. И това нещо ще доведе до яснота при вас. При вас е енергията на мистицизма, на тайните, но това ще приключи в новолуние, в Лъв, очаквайте идването на човек, хармония, баланс, спиране на тързанията, бързо развитие на събитията, логични разговори и стъпване на здрава основа. Това, което имаме за избор номер 2. Нека сега да видим и за избор номер 3, какво ще донесе новолунието в Лъв. Така, мили мои, при вас основната енергия на това да спрете да бъдете пасивни и да спрете да отлагате нещо, което не ви харесва в живота. Новолуние в Лъв ви носи много сила и енергия да отстоявате своите идеи, принципи, себестойност. Не случайно картата ви е себестойност. Да оцените себе си по достоен начин и да не оставяте никой да ви потъпка. Вие в енергията на новолунието на Лъв имате влизане в енергията на императрицата, независимо дали сте мъж или жена, нов рестарт на вашето мислене за живота, на вашата себеоценка, да отстоявате себе си, мнението си, желанията си, да бъдете борбени и да постигате всичко, което желаете с лекота. Тоест, вас ви виждам като едни изключително борбени хора, които отстояват, особено в любовен план, всичко, което желаят, не се страхуват, не отлагат повече, не са в позицията да чакат някой, отиват и си взимат това, което желаят. Имаме това, че вашата интуиция ще ви води напред, колкото и да ви е страх, колкото и да не виждате пътя, доверете се на инстинктите си, защото те ще ви изкарат на ново, буквално ниво в житейски план и в любовен план. Повярвайте в себе си, това е посланието за вас. Five of Wands имаме отново да се борите и да търсите своята справедливост. Каквото и да сте отлагали до момента на новолунието, край на това, вие влизате в битка за своето щастие, за своите желания и влизате в енергията на императрицата. Тоест, ако досега сте съмнявали в себе си и в своята себестойност, новолуния в Лъв ще ви даде силата на това да разцъфтите и да покажете на света и на себе си кои сте вие. Така че при вас енергията абсолютно е за това да се изправите и да заблестите във всяка една ситуация, особено в любовта, и да искате това, което заслужавате. Тоест повече няма да отлагате щастието си. Това е за избор номер 3. Новолуния в Лъв ще ви донесе много лична сила и разцвет. Благодаря ви, мили мои, че бяхме заедно и ви пожелавам една прекрасна седмица. Блест лав!